fasse un chunch. Voilà. Chunch. On va mettre des trucs. Да, това, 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 детски век, а? Да, да. А това са мъжки, а? Или да. Това са детски пак? Не, не, мъжки. Мъжки, ами да. Това има примерно най такива кърпи, разбираш ли? Да, това са мъжките. Да. Това са мъжки. Да стана ли? Това са якито, а? Якито и обувки. Да. Якито и обувки. Така. Ето, доста обувки и някакви има, да. А така още обувки, само че те са женски ли са тези обувки? Да, да. Това са женските обувки и женски яките, а? Да. Да. Ей, кожа на яки, ничи не ще купим. Това са тук лични такива работи, а? Да. Пуловери, мулавери. Да, да, има 2-3 пуловера. Не искаш да флеш, а? Моля? Да не искаш да флеш, кадър, а? Еми честно, на чека не искам, аз за това не тъв таком. Само, кажи ми горе долу от кои че ги дадоха, да? Ще да мога да... Еми не, те, това е само от едно семейство. Само от едно семейство, да. Кое семейство? Ами Мутафова една жена. Тя това вече беше качила снимки между другото. Да, да. Значи това е от госпожа Мутафова. Ако искаш да си ги видиш, че тези неща ще ги дарим в Пловдив някъде. Еми, значи брат, от сега в момента ще гледаме къде да ги дарим. Защото ние сме пълни в Бургас, имаме сигурно 50 човека. С те, тук носи сега пак това и трябва да взимам още допълнително, така че тук в Пловдив трябва да гледаме някой сиропиталища, такива, виж, като учиш до центъра, такива бедни, примерно, кушари, бедни хора, примерно, деца път на улицата. Сега за зимата, за зимата направих, извинете, че прекъсвам такъв спешен за спане на бездомници, не знам да не знаеш, на Сточна гара. Така ли, не? Да, да. Вечер от 6 до 8 или до 7 сутринта. Това е опасното контакт тук. Той не се ползва. В Пловдив ли викаш този приемния център за старци? Той е за бездомници. Ами, значи аз значи на 26-ти... 26-ти ще идвам тук в Асеновград пак. Така че ще учим заедно до това. Добре. Виж, представя ли, тук бездомници такива стари, примерно българи обаче не цига. Да, да, много ясно. Българи. Такива дият, примерно, спът по улицата, такова. Ще вижим местата, където се обикалят, да можем, примерно, после да отидем да се разходим и да ги намерим, да им дадим неща. Виж ги, попитай ги там, какво имат нужда, яки, дали ли ще е, обувки ли ще е, ама те това са види. И ще учим с чувалите, направо ще нарим, което имат нужда. Това е, брат. Така че това е от госпожа Мутафова, така че госпожа Мутафова може да си ги види, че нещата са тука и ще ги покажем, като ги даваме на хората.